Не бягай от трудното е книга, предизвикваща читателя да преосмисли своите възгледи за справянето с трудностите. Авторът Стив Магнес разглежда истинската сила не като способността да избегнем трудностите, а като умението да се изправим пред тях и да растем чрез тях. Той представя 4 основни стълба, които служат като фундамент за развиването на вътрешна устойчивост и постигането на успех въпреки предизвикателствата. Зарежете маските, приемете реалността, вслушайте се в тялото си, отговаряйте вместо да реагирате и преодолявайте дискомфорта. Магнес подчертава значението на автентичността и приемането на истината за себе си и света около нас. Той насърчава читателя да бъде в хармония със собствените си физически и емоционални нужди. Изтъква важността на съзнателния избор в отговор на житейските ситуации, вместо да се поддаваме на импулсивни реакции. Обяснява, че излизането от зоната на комфорт е ключово за личностното развитие и достигането на нови върхове. Книгата е съчетание от психология, осъзнатост, военни стратегии, неврология и философия, което я прави не само полезна, но и изключително интересна за четене. Не бягай от трудното е книга, която може да промени начина, по който виждаме трудностите в живота. Тя предлага нова перспектива и инструменти за справяне с трудностите, които са ценни за всеки, който иска да живее пълноценен и удовлетворяващ начин на живота.